Какво правите, когато имате този страхотен таблет на Lenovo и имате тези страхотни слушалки на Sony от серията Extra Bass, които с аудиожак и по никакъв начин не може да ги включите в таблета? И имате и ето тази джаджа с Тиксо. Слушате висококачествен звук. Върти се лентата, върти се пак от плочата директно в